И здравейте, приятели! Днес ще снимам на Respawn Blast втори епизод и нека направо започваме, защото нямах друго какво ви казвам. Май хора, къдете на друга игра, коя да снимам? Охо, Майнкрафт. И добре, докато чакаме да зареди, си чакаме. Заедно. Добре, ще спра за малко клипа и сега. И отново сме тук, но почнахме. Какво? Как така ще сме по отбори тук? Това не е възможно. Чакайте. Чай бе, пак не гъгна бе. Гибат. Ми такъв живот. Стига бе. Съжалявам за това, но след това веднага се... Ой, пак ме убиха! Добре, не сме по отбори. Явно съм се объркал. Направо къса. Оле-ле. Как попадна този? Какво е? Откъде па се взе ти, бе? Бач смешник. Къде са, бе? Прическата ми емо ще ви разбие. Чупи го. What the fuck? Скоро може да снимам на GTA 5 или GTA 5. Ние наричаме GTA 5. Не знам що. Защото не знаем и ние. Олили. Това оръжие искам да си го взема, ама той е колко? 13 лява ли беше? Не знам. Спари. Буф. Аре. Уби го, бе! Как това се телепортира? Уби го! Така. След това ще снимам още един клип с Илан Бориславов. Тъй. Не се знае дали ще го качам или в моя, или в неговия, ще видим. Улили. Не. Това и аз ще го ям. Като събера петата и аз ще го ям. Буф. Добре, ама как ще снимам на GTA 5? Илан Бориславов може да ми каже, защото... Охо, от мен се падна големи. Голяст. Чупи го. Не бягай. Прас. Бега, бе, тук, що... Аре, би си там големия, бе. Така, умри. Може. Вземеха ми. И бати, човек. Умрете. Тия да не са приятели. Не са. Олеле, вижте колко много хора има с костюмите. Вече. Те са събират другите. Бег от тука, бе. Аз го взех. Не, свършва времето. Поне... бати! Така, поне го източа ми да даде шибаните карти, ама... Оле. Добре, още малко и сме 31 лев.
Чейте. Това си го сложили. Това си сложа. Спълнаме при някакви. Който е... Тоест пропадна. Кучето ми ме призовава. Добре, съжалявам, но ще трябва да му отворя, защото ме призовава. Ела бе, помяр. Човека откачил. Тук всичко е разпутал. Еми за къфе. Ало, тихо бе, басмешник. Оле, още колко, като се сета колко още има събирам. Ще ги съберем. И пак ви казвам в миналия епизод, както ви казах, ако имате желание да играем, пишете в коментарите. Ако някой я играе. Видяхте ли как мина? Убих. Ме убих. Защо така ме... Просто не. Оле. Ела бе. Ай! Как па ме видя бе? Откъде? Бати смешни си. Чупи го! Дали... Прас! Умри! И аз умря. Кой е против забраната на филмите с глупости? Като се сетих за тъй, ще погледна на нещо. Една минута. След това да изиграя ли още една игра, да не изигравам ли? В клипа, де. Аре, ще направим още една след. Не, махай се. Батиче. Аре, бе. Абе, защото им е бъгнал. Това е голем със сигурност. Съжалявам за тия известия от име ме дразнат, ама. Какъв ми е телефон? Бати бе! Баш умрех накрая.
Това ще го сложа. Махам името. Всички ли за 50? На, левкам. Добре, няма да мога да игра повече игри, защото клиповете стават по 10 минути. Това ма дразни. Просто така трябва. Сега ще ме пусне направо. Не, тук ще приключи. Чакайте, видим колко време е. Може да го довърша. Ще го довърша. Тук приколя. Ела ми, бе. Бързо. Айде. Още съм Борис. Не може... Опа, измислих си. Не става с моето име. Кой друг се казва Камен, бе? Кой, бе? Какво па стана са, бе? Какво правите, бе? Що не мога да стрелям, бе? Как той ще му трепе? Бе. Мити. Той е българ. Ули, тегото. Сега не мога го трепа. И го трепвам аз! Ще изтря. Съжалявам за това, просто тъпия ми телефон. Не тъп. Як. Просто телефона ми има... на всеки телефон го има. Това за какво спора са. Не бегай по нето. Цели го поне. И добре, приятели, чакайте да излезе. И добре, приятели, това ще бъде всичко от мен за този епизод. Дано видеото да ви е харесало, абонирайте се, харесайте го и пак ви казвам, ако искате да снимаме или да играем заедно, пишете долу в коментарите. И това беше всичко от мен. Чао, чао!